Едни от най-големите имена в Гърция, в гръцкия спорт, всеки един спорт, не само волейбол. Така че нормално да има повече амбиции от Аполон и си мисля, че това място не му приляга и се надявам втория сезон да се оправят нещата. А за феновете какво вярвате? За феновете? Да, че те искат повече и искат по-нагоре. Ако преценят да идват да ни подкрепят, няма значение, че сме на последно място, затова са феновете, според мен. Мисля, че няма да ги разочаровам. Знаеш ли, че Аполон са такова? Са се разпаднали? Да. Разбрах, да. Точно преди до един ден разбрах, че са се разпаднали. Не знам каква е ситуацията там, не съм питал. Wat ik zeg, ik δεν ήξερε προχθές δεν ήρθε. Γιατί υπήρχε μια τέτοια κατάσταση από πέρσι που οδήγησε στον Απόλλωνα φέτος στη διάλυσή του, τα οικονομικά προβλήματα. Θέλει να πει κάτι στους ανθρώπους του Απόλλωνα και γενικά στους φιλάθλους του Απόλλωνα. Искаш да кажеш нещо на Аполон, хората там, на феновете? Да, Аз съм останал с много впечатление от тях, както съм бил, ще кажа да не се отказват. Според мен пак ще го има този отбор, рано или късно. Мисля, че ще се направи нещо по въпроса.